Тукашната преса се цитира и мнението на Мик Джагър, който бе сред поканените на ревюто. Рок идолът изказа мнение колкото насърчително, толкова и поучително. Въпросът е сложен, няма нищо лошо в това да си модел, но не вреди, ако не престанеш да учиш, чет мое писмо. Светия темперамент при волност бележат финала на невероятното шоу на Уестуд, едно дългоочаквано завръщане в лондонската «Света е светив на модата». Своята колекция «Прет-а-порте» за лятото на 1998 година, Уестуд е вярна на своя стил, издигащ в апотеоз търсената еклектика и съединяваш по виртуозен начин къщетата от различните епохи и култури. Thank you.
Изкуството на прочутата британска дизайнерка Вивиан Уестуд покорява поне с три неща. Първото е изключителната интелигентност и компетентност по отношение на естетическите знаци и символи на важни периоди от историята на цивилизацията. Второто – просмукването на повечето нейни произведения от духа на реалния живот, от уличния стил и ценностите на рок-музиката. Третото – ироничната дистанция, която кралицата на пънка запазва и спрямо действителността, и спрямо модата, и спрямо себе си. Толкова за днес. Симпатията е взаимна. Благодаря за вниманието и довиждане, скъпи зрители! Dance!